Карбоксилни производни на въглеводородите. Както в другите класове производни на въглеводородите, карбоксилните производни са клас съединения, в които един или повече водородни атоми са заменени с нова функционална група. Коя е функционалната група в случая? Помните, от миналия урок говорихме за така наречената карбонилна група. Новото тук е, че на едната връзка на въглерода имаме хидроксилна група, което води до получаването на абсолютно нова група с нови свойства. На другата връзка може да имаме водород, това е първия представител на карбоксилните производни. Всички останали имат на другата връзка някакъв въглеводороден остатък. Ако той е на алкани, се получават алканови киселини. Ако е алкени, алкенови, съответно алкинови или ароматни. Виждате, че тук имаме комбинация между карбонилна група и хидроксилна група, поради това наименованието на новата група е карбоксилна група, включва имената и на двете функционални групи. В химичните съединения може да срещнете по този начин COOH. Всички съединения, които съдържат тази група, се наричат карбоксилни киселини. Какъв е строежът на карбоксилната група? Виждате, че при него връзката между кислорода и водорода в хидроксилната група допълнително се поляризира, тъй като електронните двойки се теглят от кислорода в карбонилната група. Силната поляризация на тази връзка води до отделянето на водородните катиони във воден разтвор, при което възникват киселинните свойства на групата, т.е. напълно нови свойства, различни от свойствата на двете групи, които са се комбинирали. Как се образуват наименованията на карбоксилните киселини? Отново, ако произлеземе от съответния въглеводород, в случая метан, добавя се окончанието ова и киселина. Ето в случая, ето така изглежда метановата киселина. Тя е със същия брой въглеродни атоми, един, и произлиза от метана. Така че нейното наименование е метанова киселина или още тривиалното именование е мравчина киселина. Ако трябва да кажем няколко думи за нея, тя всъщност е първият член от хомоложния ред на алкановите киселини. Мравчината киселина е изолирана от отровните жлези на мравките, откъдето произлиза и тривиалното ѝ наименование. Парите ѝ предизвикват възпаление на очите и дихателните пътища, съдържа се в пчелен мед, в копривата или в някои насекоми. Използва се в кожарската промишленост при багрене и дезинфекция на съдове. Други представители от така наречените алканови киселини, виждате етановата киселина, пропанова, бутанова, пентанова и както казахме, това е общата група алканови киселини. Ние в този урок ще разгледаме основно етановата киселина или така наречената оцетна. Физичните свойства всеки от вас е виждал процента на разтвор на оцетната киселина, което е оцета, който си купуваме от магазина. Оцетната киселина е безцветна течност с кисел вкус, остра миризма. При 16,7 градуса по Целзий тя кристализира, поради което се нарича ледена оцетна киселина, разтворима е във вода. Химичните свойства са свързани с строежа на карбоксилната група. Казахме, че водородният катион е силно поляризиран, поради което във вода той се отделя, протича дисоциация, получава се, ето това се нарича ацетатен анион и водороден катион. Оцетната киселина проявява типичните свойства за киселините, взаимодейства с активни метали, с основни оксиди и с основи, като взаимодействието с основи се нарича неутрализация. Ето и реакцията между оцетна киселина и натриева основа, неутрализацията, при което се получава така наречения натриев ацетат и се отделя вода. Както може би си спомняте от урока за хидроксилни производни, казахме, че алкохолите си взаимодействат с киселини, включително и органичните киселини, и процеса го нарекохме естерификация, защото се получават естери. Естерификацията е взаимодействие между алкохоли и кислород съдържащи киселини, получават се естери и вода. Така че виждате, дадена ви е естерификация между оцетна киселина и етилов алкохол. Получава се етилов естер на оцетната киселина. Къде използваме оцетната киселина? Естествено, в хранително-вкусовата промишленост, като вкусител, в промишлеността при производството на бои, лакове, лекарства и при получаване на ацетат на куприна. Други карбоксилни киселини, няма да се спирам подробно върху тях, бензоената е, когато имаме ароматното ядро, свързано с карбоксилната група,
Салициловата, това са, виждате, млечна, лимонна и винена, друг клас са органични киселини, в които освен карбоксилната група, имаме и хидроксилна група. Това е салициловата. От нея се получава ацетилсалициловата киселина или така нареченият аспирин. Виждате млечната киселина, една хидроксилна и една карбоксилна група. Лимонната киселина, имате три карбоксилни групи и една хидроксилна. И при винената киселина, виждате две карбоксилни и две хидроксилни групи. Да обобщим, карбоксилните производни, това са органични съединения, при които един или повече водородни атоми в съответния въглеводород са заменени с карбоксилна група. Този клас съединения на карбоксилните киселини произлиза и класа съединения аминокиселини, които имат огромно значение за човешкия организъм.